И така, това е включването от върха. Дай снимате, ти ще кажеш, че не сме дошли. Кетчва. Ето това пари. Нищо, да. Този ден съм забравила, всичко си е наред. Ето. Така. Изкъсвай цветята, ще по-дълго. Стой. Хоп. Виж тя от влагата, виж каква става. Ето го, моето име на 9. На 9/7. Чакай да видим дали продължава. Добре. Това път ще е по-лесно да го преброяваме. Тук вече преброяването е свършило. Добре. Вие трябва да ги обръща страниците. Така. Ето тук. Той е прескачан. Тази станция Не би трябвало, ама нищо. Значи на следващото качване ще трябва да донесем още една книга. Опа! Има, да. Или ще изпратим по някой една книга да сложи. Чакай. Дай да вземем книгата. Да се постави гледам стрелки и фломастер. маркер. Да, маркер. Стой да напишем тук, че е книга номер 2. Така. Сега ние ще намерим празен лист и там ще напишем. Те тук. Защото Да не използваме. да използваме лист. Ето тук на празния лист. Ама тук се вижда какво са направили ветровете. Да. Това? Кое? Не, тя си е такава книгата. Тук беха я пробили с нож. Да сме залепили така. Кой би я пробил, Има всякакви. Ама тук гледката е страхотна. Чака ни пътя на обратно.
Айде, сега ти се напиши тонко тук. И какво трябва да напиша? Напиши си името, на колко години си и откъде си. И датата, кога си бил тук. Да, просто още така. Види, което кученце тук. Са паднали митичките, ама вече ги и нема. Разкъсано ми е флага. И до тук ще бъде всичко този клип. Надявам се ви е харесал. Дано. И така, сега ще имаме дългия път надолу. Чакай на слънце да ме хване. Не мисля, ще да слизаме надолу. Исках да има. Исках да съществува телепорт, да се телепортирам, ама нема.